Haideți pe la Dorește, vă slădăște episod od Arc Maica. Arc Maica, să căză grata, da. Sea, imam malcu tăjni novini. Тук, ако си спомняте, всъщност, спомняте ли си? Аз вече забравих кое съм показал на клип, кое не съм показал на клип. Но, тук имаше две маймуни. Имаше Ромео, имаше Жулета. И поради някаква странна причина, днеска като влязох... Ой, там има нещо. Днеска като влязох... Бубри! Хей, бубри! Това става бубри! Днеска като влязох, едната беше умряла. Жилето беше пукнала и излязох навънка и след 5 минути като се върнах и другата беше умряла. И изписа, че нещо го убило, обаче не изписа кво. И просто пукнаха и да, тъжно е. Но както и да е. Сега. Това... съвсем не помня вече. Ама да, това би трябва да сте го виждали тук с съндъци и печки и така нататък. Но! Това, което не сте виждали, е това. Тан-тара-тан! Сега. Ой, там нещо литна, бе. Какво беше това, бе? Нещо литна във въздуха. Къде е бъбър? Това е бъбър. 60 лева. Чакам да се спавна някой висок левел бъбър, за да мога да го опитумя, но имам да ви показвам много неща. Това съм почти сигурен, обаче вече, че не сте го виждали. Това е цяла стена. Това беше пълен ужас да го направя. Защото една такава стена... Мисля, че е около 900 камък, 800 дърво и 800 тач, нещо такова. Ебе, около 1000 камък, 1000 дърво и 1000 таковата. И това са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 такива врати. Което е много, много материал. И всичко това го направих на стрима, защото поне ако бях правил на клип, теж да е тежко и скучно да ме гледате как чупа камък само и нали, таком. Но... А, вече имам стена, която ни предпазва от всичко лошо. И горе-долу този район тук вече е сигурен, че нищо няма да влезе, нищо лошо. Защото ето тук, преди малко, имаше едно карно, ето го даже тук са му останките. Тъпото карно. И аз го пребих. Ето тук от тази дупчица. Беше тръгнал да бие по вратата. И аз го прибих ето тук, тази дупчица и там го приспах, защото тръгна да бяга. Но... Вече... Ей, тук се чува нещо. Какво има тука? Чакай, че нещо. Не мога да се запра. Аре, бе! Абе, гледай как не мога да се качи! Гледай го, е! Ой, да му се не види. Както и да е. Вече... Вече... Той район, тая база, тук където съм аз вече много по-сигурен, защото оттам няма как да дойдат. Единственият начин да дойде нещо и да изаде тук нещата е по въздух, някое гадно пиле. Или по вода, което някак стане. Но, така. Втория таж има. И както виждате тук по имената има още доста нови придобивки. Също не са чак толкова нови, има само две нови неща. И ето това. Нещо. Това май... Не сте го виждали на клип? Но... Фанах ето този. И ето онзи там. Този е за метал. Даже е дигнал левел. Ще му направим така жлюп. Тия неща не ти трябват. Този събира метал, а този събира камъни. Обаче интересно е, че при този е, че... Има 740 лейт. Обаче, когато събира камъни... Камъните са 10 пъти по-леки, отколкото, примерно, ако ги държа аз в мой инвентар или в инвентара на някой друг динозавър. Което означава, че този, както го гледате такъв, 81-ви левел, може да събере в него около 7000 камък. Което е много камък. Което е... няма толкова камък тук около мене да го изкопая. Това е хубаво. Този го знаете, но вече е 212 лева. Мисля, че наближаваме капа му. 98 000 XP. Трябва може да... 3000 XP. За да стане с 213 ниво. Но мисля, че му наближаваме максималното ниво, което може да дигне. Защото вече дига супер бавно. И... Сега.
Ако се качим тук по тази стълба и отворим тук, тук е домът на всички изтребители. И сега. Първо, този беше хванат, понеже... Оле, той е дигнал на нива. Този беше хванат, понеже първото пиле, което вие видяхте в предишният епизод, дето го хванах, някъде избяга, не знам къде, но както си беше е тука и изведнъж отиде в... Ей, някой идва. Кой е това? Славина. U93 идва. Изведнъж отиде някъде и просто изчезна, затова трябваше да си хвана друго пиле, за да го потърса, обаче не го намерих, така че с това пиле отидох да хвана ето това пиле. После с това пиле хванах ето това пиле по случайност. И просто стана една голяма пиле пародия, пилесепшън. И вече имам три такива, които този не става горе-долу за нищо, освен за някакво резервно пиле. Този горе-долу става за резервно пиле и той. И това е основното папа пиле. Макар че, нали, е мъжко, женско, това е бащата пиле. И после отидохме да хванем ето този, който е... Която всъщност. Която? Да, която. Която е баш пилето. Има 1000 стамина, има почти 450% демидж. И беше най-високото пиле, което успях да намеря, беше левел 100. Опитвам и го стана левел 140 и сега е почти 190. Но трябва да го вдигна още малко, да го побуснем. И... Преди това обаче, мисля, че беше. Хванах ето този, който беше само 90-то, 80, не, по-малко 70-то ниво. Но това ще свърши работа за такова. За крава. Не за крава. Просто ще бъде. Ой, ще бъде таковата. Абе, ще го ползваме да носим неща с него. Ще му дигам само това, само лейта, вече е почти 900 лейт. И ще го ползваме с него да ходим примерно за метал. И просто ще го ползвам като магаре, да товаря разни неща на него. И това е! Изглежда много, ама всъщност не е много. Две пилета и това е. Две, всъщност едно ново пиле. И друго, не чак толкова ново пиле. Но, сега, това е, което уж може би сте изпуснали. Сега трябва да измислим къде да си сложа фермите. Сякаш е тук, не ми се искаш, понеже е тук. Мисля, ето оттам някъде. Ето е оттам. Да, оттам трябва да е. Не, е оттук трябва да е. Да пусна една стълба и да продължа къщата насам, така че насам не мисля да строя. Тъй, че трябва да е някъде до водата. Понеже фермите искат вода. Това кой е? Кой ниво си ти? 16 места. Фермите искат вода. И сега ще направим едно такова. Един кроп плот. За да видя къде всъщност мога да го поставя. Чакайте сега. Мисля, че имах някъде блупринт. Ето тук. Медиум. Айде ще пробваме с медиум. Файбър, стон, тач, лут. Така, тук има стон, файбър, лут, тач. Айде да видим. Ой! Крафт 2. Крафт 1. Окей. Това ще свърши работа. Сега, искам да видя това къде мога да го поставя. Дали мога да го поставя на скалите? Ако мога да го поставя тук на скалите, мисля, че ще е яко. И трябва да разширим и гаража по някой път. Понеже сега горе-долу ги събира всички тако, как му е излязла опашката пред през прозореца. Сега горе-долу събира всички гадини, ма да виждате как излизат главите, опашки, се носят. Да, не е яко. Добре. Това може да се сложи тук. Обаче не иска да се слага тук, влиза в камъка нещо. Няма placement point. Ко? Тук също не става. Там става. Там става горе-долу навсякъде. Мога ли да се изфиргам нататък да пробваме? Е така, жлюп. Тъй.
Оре, тук ще стане, обаче там не ще. Или пак иска. Е, тук искам много вода, бе. А, нещо друго. Сега ще ви покажа нещо. Предишният епизод направих е това. Канелка за вода. Обаче, поради някаква причина, не ще да ми пълни шишета с вода. И не знам защо. Някако има някаква идея в коментарите, нека каже защо не иска да ги пълни с вода. Всичко е свързано, има си вода. Работи. Ето, всичко тук е свързано във водата. Обаче, не иска да такова. Не иска да пълни тубите с вода. И е малко безполезно, като не иска да ги пълни. Оре, тук на цялата дължина мога да ги нареда. Въпросът е, ще изглежда ли ляко, ако ги нареда. Или да си направя просто отделно място. Изцяло отделно място за ферми. Оре, ще помисля малко и ще се видим след малко. Оре, направих 9 такива. Medium Crop Plot. И сега просто ще ги наслагаме и ще видим какво стане. Може да стане яко, може да стане не яко, ама каквото стане. Ако е гадно, просто ще такова. Просто ще ги махна и готово. Не като да са заварени тук завинаги, тъй че се тая. Е, тук е така, може ли да... Ага, е, аре. Аре, ой. Така. Така. И... Колко останаха? Колко сложих тук? 1, 2, 3, 4. Сложим от тук 4, да е еднакво. Горе-долу е така едно срещу друго. Ето така. Ето така. Ето. Ето тук малко е кофти. Нищо. Аре, така. И... така. Окей. Сега някак си това трябва да го наводним с вода. Аз мога да го правя и наръчно, но не е много яко да е ръчно май. Е да видим как изглежда това отстрани. Аре, това е грозно. Това е много грозно. Това е адски грозно. В моята глава това изглеждаше много по-добре. Добре, няма значение. Ще го направя. Дори няма да ни слагам такова. Няма да ни слагам... Ще ми трябва... Ето този е тук. Няма да ни слагам такова вода. Защото ще стане още по-грозно, ако опъна и тръби на всичкото отгоре на това. Сега ще вземем този. Преател. Аре, преател. И с този преател... Стига се потвъргаве. Ще дойдем и тука. И ще си вземем малко семена. Така. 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 Аре, приятел. Подай семената там. Така. Я да ви се трябват ми 8. 1, 2, 3, 4. То май няма толкова неща за засяване. Това какво е? Това са... Амабери. Това ли е? Да, това е амабери. Тинбери. Това са червените. Това са тези. А, нямам оранжевите. Трябва още. Едва видим. Аха. Наркоберита. Семена. Лонгграс. Меджбери. Добре, мисля, че ги събрах всичките. Това... Това имаме... Такова и такова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Е, още едно, бе! 8. Ха! Екстра. Аре, мисля, че е това. Повече други няма. Които да ми трябва за сега. Знам, че има там... Всъщност има ли други? Мисля, че май няма други. Както и да е. Ще почнем с тия. То е така иначе, това ще бъде временно. Ще вземем малко ето от това и това и това и ще ги сложим в ето този преател, да има какво да замезва и това, това и това в ето този преател, той да замезва и
това, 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 в другия приятел. Трябва да си храните гадините, защото ще пукнат. Така. Окей. Сега, по моите скромни изчисления, би трябвало да може да направя ето така. Чакайте се. Ще дойдем насам. Напълним това шише с вода. Тук ще направим жлюб. Така. Тук ще сложим spoiled meat. Не, ще сложим long grass майка. Едно такова. И правим жлюб. И това е сега 200 от 400 вода. Not fertilized seeded. Тоест, ни трябва тор. О, пада мъгла. Трябва ни тор. А тор се прави от... Аре, бе. Тор се прави от... Ето това. Ой, сори. Пупня. Трябва ни пупня. Трябва да събираме пуповици и да направим торчица. Ей, тук горе. Аре, бе! Знам, че имаше едно прасе, което, като му дадеш боровинки, то направо... Опа, тук има още такива. Лакомства за мене. Е, тук има още едно. Като му дадеш някакви боровинки, то се пръскаше направо. Опа, още лакомства. Окей. И сега ще отида да го намеря това пиле. И да опитомим едно. Не пиле, а... прасе. Първо искам да първам ето така. Добре. Not fertilized. Ето ти... медиум. 7500. Това ще стигна се за нещо. Ха! И поникна даже. Ай-яй-яй. Добре, ами готове. Така, това какво беше? Greenhouse. Не, нямаме greenhouse. Какво беше това, бе? Medium crop plot. Така, water, long grass, това беше long grass. Добре, тук ще сложим меджу боровинки. Ето ти едно на тебе. И ето ти вода. И поникна, горе-долу. Тук ще сложим нарко боровинки, едно за теб. И сега ще дадем и вода. И аз съм голяма градинарка, бе. Правим така. Ако завали дъжд, ще е много хубаво, между другото. Ще ми спестим много работа. Ето. Така. Fertilized seed, баба. Добре, това стана. Какво беше тук? Тук ще сложим стимберита. Едно такова. И едно такова. Заповядай. Вкусно. Сиде 3500. Така, добре. Окей. Ами, сванахте идеята. Вода. Семе. Пупня. И... аре бе... вода се ме пупня и всичко става перфектно. Тук тия са готови. Еда, е така... Сега ли точно трябваше да имам глава дом се ли? Нямам повече пупня. Но ще сложим тук ето тези. И вода. Мисля, че може и без фертилайзър да растат, само че по-бавно. Не съм много сигурен. Азур боети. Така. Не, май не може без пупня. Нищо. Поне ще ги наслагам тия. И след това ще сложим пупнята, майка. Така. Кой остана тук? Азур, така. Жлюб. Жлюб. И остана само е това. Амабери. Ето ти амабери, ето ти вода. Добре. Отлично, даже бих казал. Сега ще ти вземем един гълъб. Един тежък гълъб ще ти да вземем. Той не е тук, бърках се. Аз това е много гадно, но ме дразни, ама няма как за сега. Ще вземем тебе. Така. Трудно е. Излизането е малко сложно. Аре, бе, махни си главата, бе. Ох, майко. Аре, бе. Виж го. По-нощ. Аре, бе, пред малко. Гледай.
Изглезбе твоята... Окей, така, на лов за прасе. Как е? Ето го, намерих го. Ето го прасето. Това е прасе. Няма никакво значение кое ниво е. Даже по-малко ниво е, по-бързо ще се опитуми. А, едно друго нещо, което трябва да си направя е такова място за опитомяване. Примерно някакво място с някакви основи. И... пасив. Не бъди луд. И на него просто да такова... да ги пускам вътре и да ги опитомявам. Така. Така, това между другото е Mastercraft арбалет. Туф, как падна. Туф. Окей, това беше лесно. Добре, сега трябват малко... ето от тези. Бършата работа. И ето така. И едно седло също няма да е никак зле, да мога да го раз... транспортирам. Фиомия садле. Окей. Как се прави това? Фиомия садле. Готов! Кофа. Файбър. Кайт и вуд. Ева с мен. Прасе. Вижте как тичка. Колко е щастливо прасенце. Жлуп, жлуп, жлуп. Не мърдай. Сега. Файбър. Файбър, хайт и вуд. Вуд. Фиомия садле. Добре. Лесна работа. Тия неща тук. Но имам да оправям толкова много неща. По съндъци и така нататък. Направо ми се повръща. Добре. Ето ти съдле, майка. И сега ще видите магията, ако не сте я виждали. Само ми трябва ето това и ето това. Мисля, че беше. Ако не се лъжа. Е, сега ли ще станеш с нож, да е? Тей, като стане... хай, имам яйце! Снесе ми яйце. И бас якото. Чакайте да ги... ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Да преберем изтребителя в гаража. Така. Жлюп. Влизай вътре, бе. Абе, тоя глупавата му глава пречи. От главата му не може да... да излиза. О, това е... о, ой-ой-ой, тя вече почна да си върши работата. Добре, това е много хубаво. Абе, така. Това, че вали дъжд, между другото е много добре. Понеже, ако не се лъжа, да. А, what? Как така вали дъжд и това не се напоява, бе? А, не, напоява се. Да. Напоява се. Аз съм тъп, гледах в другото. Тей, жлюп. Ето ти една изрна на тебе. Сега, трябва да си направя тия, дето справиха големите фертилайзери там. От това после. Трябва да поникне първо. Medium crop plot 1 от 10. 1 от 10 ли? Какво значи 1 от 10? Хм. 1 от 10. 1 от 10. Така, сега, магията с този динозавър е следната. Мисля, че трябва да му дигам храната. Така, слагаме му ето тези неща и правим тежко. И гледайте какво ста. Направо се съсипва. Ой. Направо се съсипва. Прави тежко, пупни. Насякъде фраш, пупни. О, да, брутално. Чакай, стой. И понеже следваме пупни, може да дойдем и тука. Да сложим по няколко пупни. Ето. Пешки пупни. И... вече имаме ферми. Малко са нескопосани, грозни. Ама са ферми. Ще им намеря някакво по-хубаво място.
Няма да са тук тия. Тия ще ви може тук да ги оставя. Просто стоят за красота, макар че те ще умрат без вода и такова. Но ще им как ще изглежда, ще го измислим. Трябва да си пребера кофата. Вътре. Нещо да ни я изеде. Е тука. Така. И това ще бъде за този епизод. Драги ми зрители, радиослушатели, аз се ви харесвам. Те се видим в следващия. Не забравяйте да оставите ни лайк. И до виждане. We'll be right back.